Думата чудо стои в корена на две други думи. Чудеса, но и чудовища. А кое от двете ще видим, когато пред нас се изправи нещо, което ни плаши със своята неизвестност, зависи само и единствено от нас. Здравей, Криси! Здравей, Сан! Не се разказват приказки наопаки. Ламята никога не връща златни ябълки. Така е. Животът е това, което е. Нали? Защо да си задаваме въпроси? Не бива. Повече черно, отколкото бяло. По-уморен, но не е по-помъдрял. По-любопитен от всякога. Питам, враг ли ни е времето? Всяка секунда в живота е дар. Не с часовник и не с календар. Той се измерва с минутите, споделени из рук. Жив си ти само в минутите, споделени из рук. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си. И на всеки той дой има свое място там. Не вярвам в чудеса, но вярвам на сърцето си. И на всеки той който обича. Вярвам в чудеса. Много видял, ала малко разбрал. Много препъвам, но никога спрял. И слава Богу, все същия. Сигурно в това е смисъла. Yeah, I'm true.